3 хака на ChatGPT за създаване на успешна маркетинг стратегия. Знаете ли всички трикове, скрити техники и тайни на ChatGPT, с които ще имате отлично феноменални резултати? Трик номер 1. Когато пишете промпт към ChatGPT, е много важно първото ви изречение от промпта да започва с следната фраза: влез в ролята на. Ако искате да създадете маркетинг стратегия за вашия бизнес, вие трябва да кажете на платформата да влезне в ролята на маркетинг експерт с 20 годишен опит в съответната област. По този начин вие казвате на платформата как да мисли. Казвате на платформата в каква роля да влезне. Т.е. тук активирате неговия алгоритъм, така че той да мисли като маркетинг експерт и да ви даде наистина удовлетворяващ резултат. Сякаш човек с отлични познания в маркетинга и с 20 годишен опит има. Трик номер 2, който съм убедена, че не знаете. Използвайте негативни промптове. Много от вас допускат грешката само да дават команди. Направи това, създай ми това, генерирай другото, но никога не използват какво да не прави. А това е много ключово, тъй като по този начин, като кажете на ChatGPT да не прави дадено нещо, то изключва много възможности, смалява кръга от информация, която ще ви предостави, и по този начин става много, много по-добър крайния резултат. Златното правило при ChatGPT е, че какъвто промпт му зададете, какъвто промпт му създадете, такъв резултат ще генерира той. Колкото е по-добър промпта, толкова по-удовлетворяващ ще бъде и резултата. Ето един примерен промпт. Влез в ролята на маркетинг експерт с 20 годишен опит в здравословното хранене. Създай ми маркетинг стратегия за навлизането на пазара на нов бранд за здравословни вафли, създадени с качествени за здравето съставки, без захар, без палмово масло, с протеин. Определи ми 3 таргет групи за продукта. Не определяй цена, не създавай съдържание, а само ми кажи как да оформя маркетинг стратегията си, така че пазарът да забележи този продукт и да се отлича в сектора с иновативен здравословен продукт, който е по-различен от всички останали. Сега тук е хубаво да му зададете къде е пазара. Пазарът е в България. И нека да видим какво ще създаде. Сега, виждате първа точка, той прави лек анализ. Пазарът на здравословни продукти в България е пренаситен, но повърхностен. Повечето брандове използват думата здравословно без доказателство. Са по-малко вредни, но не и функционално полезни. Всички брандове говорят еднакво. Твоята стратегия не е да си още една вафла, а да създадеш нова категория в съзнанието на клиента. Функционална вафла с чист състав, която реално служи на тялото. Ясно позициониране. Не се позиционирай като здравословна вафла, протеинова вафла. Позиционирай се като чиста, функционална храна в формата на вафла. Това означава, че твоя продукт не е лакомство с компромиси, не е фитнес продукт само за спортуващи, не е диетичен заместител. Основно обещание, не слоган, а стратегическо. Енергия и ситост, без захарни пикове и съставки със съмнителен произход. Това обещание трябва да води брандинга, партньорства, избор на канали, начин на лансиране.
3. Таргет групи. Не демография, а мотивация. Таргет група 1. Функционално активни професионалисти, които са 25-45 работещи с натоварено ежедневие. Не са задължително спортисти, мислят рационално за храната. Тоест, тази таргет група, която той ни предлага, е по-различна от тези, които заливат на пазара, насочени към спортистите. Яжте здравословни протеинови вафли, за да имате повече мускули. Не, тя е насочена към активно работещи хора с натоварено ежедневие, които мислят за своето здраве. Таргет група 2. Здравно осъзнати потребители. Кои са те? 30-55 години, четат етикетите, често пазаруват био, еко, специализирани магазини. Хора, които мислят по-добре малко, но качествено, имат недоверие към масовите брандове. И третата таргет група е спортуващи и фитнес ориентирани. Кои са те? 18-40, активно тренират или се опитват да водят активен живот. Така, как да се отличиш стратегически? Създай рамка на доверие, а не шум. Ясно обясни защо тези съставки са добре за здравето на потребителите. Избягвай маркетинг клишета, бъди конкретен, не емоционално общ. Изгради врагове. Кои са враговете? Захарните вафли, протеиновите продукти с компромисен състав, фалшиво здравословните десерти. Лансиране. Как пазарът да те забележи? Без шумна реклама, а чрез образователна и яснота. Защо този продукт съществува селективно присъствие, асоциация с доверие, не с промоции. Виждате от един така сравнително кратък промпт колко много информация и идеи получихте за това как да оформите вашата маркетинг стратегия при правилно зададения промпт. Как номер 3, как да хакнете ChatGPT, за да имате абсолютно мощни и удовлетворяващи резултати. Навярно много от вас не знаят, но е абсолютно задължително, ако ще използвате ChatGPT за професионални цели, да използвате платената версия. ChatGPT 5.2 е най-актуалната към този момент. Не щадете, не пестете пари, заплатете си таксата, струва около $20 на месец, но резултатите, които дава спрямо безплатната версия, са наистина на друго ниво. Ето тук виждате една стрелкичка. Тази стрелкичка показва различни варианти на режими, които тази версия притежава. Аутоварианта, този вариант е основният вариант, в който инструментът сам избира как да отговори на дадения промпт. Има втора форма, Instant се нарича. Тук отговорите са първосигнални. То отговаря веднага и на момента, без много да се замисля. И ако искате да хакнете системата на ChatGPT, ви съветвам да използвате варианта на Thinking или мислещия вариант. Тук платформата прави много задълбочени анализи преди да отговори, събира много информация. Да, отнема повече време, въоръжете се с търпение, но задължително, за да постигнете отлични резултати, трябва да използвате този вариант Thinking.